в миналия клип забравих да кажа как се прави напълно. Значи влизате в CMD-то. Влизате в CMD и пишете IP config и копирате тук това. Enter. Влизате си тук. Пишете го тук. Така. Опс. Тук си пишете admin. Admin. Чакайте само дали сме го сбъркали. Окей. И цъкате окей. И влизате тук. Цъкате тук. Add nail. Тук пишете порта 25566. 25566. И тук пишете опс, грешен CMD. И пишете ето това. Да, тук го цъкате така. И се. Знаеш как се прави ранг? И сте готови. Ранг, да. Добре, това беше от мен. Дано ви хареса този клип. Абонирайте се, това е епизод 2. И евентуално ли чупиш? Чао. А?